Това видео ще бъде насочено към по-малката аудитория. Едно, две, три, четири, пет, шест, седем, осем, девет, десет. Сега ще нарисуваме квадрат. Аз ще го нарисувам. Не ще го нарисуваме, а аз. Аз ще нарисувам квадрат. Квадратът е тук, когато тази е равна на тази, тази е равна на тази. Всичките са равни помежду си. Квадратът си има обиколка. Обиколка значи да хванеш и да го обиколиш от едната до другата страна. Обиколка. Така, това е квадрат. Това е правоъгълник. Това е кръг. Това е триъгълник. Това е плюс. Това е минус. Това е делено. А това е умножено. Можем да си ги отсветиме. Зелен правоъгълник, червен кръг. На български по някаква причина има кръг, има и окръжност. Оранжев триъгълник. Бледо червено квадратче. Или розово квадратче, не знам. А розово ли е? Това са формите. Има много форми. Има и криви форми. Ето една крива форма. Това е един остров с съкровище. Къде е съкровището? Ами, където пише червен хикс. Ето тук. Ето тук е съкровището. А пък ето тук има малки хълмчета. Тук е залива на черепа. Как да го напишем залива на черепа? Ще вземе ето това синьо. Ще намалим малко. Залива на черепа. После, на което може да направим е да увеличим малко този. Да увеличим малко и се опитаме да нарисуваме още някакви неща. Като например, ето тук имаме, защото е толкова дебело. Трябва да намалим още. Тук има дървета. Това е горичка. Тази горичка сега ще отцветя в зелено. И горичката трябва да има
кафяви стволове. Това ли е кафявото? Това е мрачната гора. Мрачната гора. И тук може да измисля някаква история да се случва, която обаче няма да е сега, защото времето ми изтича. Хайде едно корабче да нарисувам, а? Едно корабче. Въобще вижда ли се нещо? Едно корабче. С мачти и с платна. Не знам как се рисува платна на кораб, така сигурно. Защото те са опънати и са в и са триизмерни платна. Корабче. И тук на корабчето има едни човечета. Атака казвате. Не, не казват атака. Казват. Там е златото. Ето тук има един, който седи тук горе и казва: виждам земя! Земя! Той живее, не живее, а той е така. Хоп! Има едно такова на мачтата отгоре, където той гледа дали има земя. И това е островът на съкровищата. Пак хаотично видео излезе, за толкова минути да го мисля, толкова. Преди малко направих едно, което се оказа, че не записах звука, така че на това поне дано да има звук. Чао! И какво трябва да направя сега? Ага, трябва да спра записа. Трябва да спра записа!